Дни след като стана ясно, че средновековният замък Баба Вида се руши, заместник-председателят на Народното събрание Росица Кирова остро разкритикува местната власт публично на нарочна пресконференция в БТА. Не може да допускаме да ни управляват хора, които не могат да четат договорите, които са подписани от името на институцията, която управляват. Които 4 години не са кандидатствали нито веднъж към фонд култура за каквато и да е реставрационно консервационна дейност, свързана с Баба Вида. Възмущението идва часове след като от общината разпространиха до медиите, че Министерството на културата е предоставило за стопанисване крепостта за срок от 10 години. Но местната власт нямала право да прави каквото и да било без разрешението на ведомството. Община Видин, когато е кандидатствала да поеме на управление този обект, е декларирала, че има финансови възможности да извършва точно тези дейности, които ви цитирах преди малко. Дейностите по управление и поддържане на съответната културна ценност. Защото това е изискване на закона. Аз друго нямам какво да кажа. Ще ви помоля, когато изнасите информация, включително и такава от община Видин, да проверявате верността на фактите, които ви цитират. Така на практика Кирова обвини местната власт в бездействие, като определи случващото се с културната ценност, като цитирам «гавра». Към този момент от община Видин не са коментирали казаното от заместник-председателя на парламента.